Хело хора, аз съм Mortal Shadow BG и днеска ще заснемем клип на моята котка Бела. Само тя да не мърда много. Сега, какво искаме? Да направим такъв клип. Абонирайте се, моля, дайте лайк на клипа и така нататък. Глезва. Ай, и хапе. Може би даже ще направим едно по-забавно нещо. Извинете ме за малко, само да намеря едно нещо. Ще направим нещата много по-интересни. Всъщност не може, защото камерата няма светлина, тъй че... И сега явно това се провали. Но нека да не се отчаиваме, нека да погалим нашата котка и почешем по корема. Не знам за какво да говоря, затова много не говоря. Тя също ми пожелава успешен YouTube живот, много абонати и така нататък. И лайкове. Не ме интересуват лайковете или абонатите. Интересуват ме колко гледания имам. Гледанията са най-важното. Вижте как се играе. Дай лапа. Видяхте ли? Научиха на нещо. Дай лапа. Дай крак. Видяхте ли? Ама каква агресивна. Ще гледаме само да не чупи камерата. Стой, Мирдо! Не се е учил от мен. Чайте само да видя нещо. Нашата котка е много интелигентна, но никога не напада. Или само се закачва, или се отбранява както сега. Но пък е и красива, но много срамежлива. Само да види човек или нещо, се плаши. И ще е един от големите страхове, ако се сполучи. Те ли стопката? Не знам защо, но се плаши от нея. Виж тя всяко прави. Търка се, ама. Тя е една. Добре, хора. Това ще е всичко за този клип. Дайте лайк, абонирайте за мен и чао!